Днес бързо, лесно, вкусно. Лятото също е време за любима пилешка супа. Росен ви предлага тя да бъде различна и много специална. С нежни аромати на селери, кориандър и лимон. А Стефани ви показва как да приготвите сами оригинална италианска нуга. Едно захарно приключение с много сладък финал. Започваме. Останете с нас. Здравейте, уважаеми зрители! Днес ще ви направя една страхотна, ароматна пилешка супа. С лимонов вкус, лимонов аромат. Леко по-кисела, свежа, приятна, идеална за лятото, за топлите дни. Няма да имам толкова кореноплодни зеленчуци, колкото свежи неща. Имам малко броколи, разбира се, 1-2 лимона, кориандър, магданоз, селари. Взел съм горно пилешко бутче, или иначе казано кълката, плещицата, с които хем ще постигна хубав, силен бульон, защото имаме кости, част от гръбнака. Хем ще имаме и достатъчно месо. За да получа хубав бульон, първо ще запека на силен тиган, буквално само с една струйка олио, тези бутчета. Ето така ги омазнявам и ги слагам вътре да станат златисти. Наред с тях ще сложа още 2-3 неща. Обелките на 1-2 глави кромит лук. После, разбира се, този бульон ще бъде добре прецеден. Слагам ги ето така. Взимам само нежните обелки, без мустаците. Ще придадат хем вкус, хем цвят на бульона. По същия начин слагам един дафинов лист, би бил достатъчен. Няколко зрънца пипер, може и меланж. И естествено, не трябва да изгаря пилешкото, нито пък лука. Вижте колко красиво всичко става, леко запечено, леко златисто. Приготвил съм си един по-стар морков. Няма да има парченца моркови, а просто за хубав бульон слагам нарязан няколко парчета. И оставям за 3-4 минути, леко намалявам огъня, за да може равномерно всичко да се запече. Ще си приготвя и свежите неща, които ще сложа в бульона. Дръжки, кориандър. На мен лично, като комбинация лимоновия вкус, лимоновия аромат и кориандъра, много ми отиват, много ми подхождат. Затова ще сложа вътре дръжките на цяла връзка кориандър. А пък свежите зелени листенца ще дойдат най-накрая. За да подсилим аромата и флоралните вкусове, ще взема дръжките и на една връзка магданоз. Имам и броколи. Розичките ще сложа в супата, а тук мога да използвам ето това стебло. По същия начин да засиля аромата. Слагам вътре и последното нещо, което слагам, е най-грубата част на селарито.
Но въпреки, че е най-груба, тя е достатъчно ароматна. След като сложих зелените неща, повече няма да запичам и запържвам, а наливам. Наливам вътре студена вода. Оставям от момента, в който закъкли всичко, 40-45 минути хубаво къкрене, варене на бульона, за да получим прекрасен извлек на всички аромати. Когато това се случи, ще се видим, за да продължим с страхотната супа. Това, че запържих леко, запекох зеленчуците и месото и все пак има доста неща в бульона, погледнете колко наситен го е направил, леко мътен. Разбира се, хубаво е, когато го прецедите и да го обезмаслите, както съм направил и аз. Това месо, леко вече поистинало, го обезкостявам. Има хора, които тези кожички ги консумират, обичат ги. Аз лично, когато е сварено месото, ги отделям, защото ми стоят прекалено тлъсти и не ми харесват. И обезкостявайки това месо, гледам то да остане на по-големи парченца. Съвсем леко ги накъсвам. Ето по този начин можете да си сварите, да си направите тази супа и с цяло пиле. Между другото, бульона от цяло пиле става много наситен, много вкусен. Но ви препоръчвам поне да го разделите на две. И това е при положение, че ви трябва по-голямо количество супа за повече хора. И до тук съм готов. Пускам да ми загрява леко котлона, в който ще си запържа следните неща. Една глава лук, нарязана на ситно, малко селари за основа. И тъй като навън е все по-горещо, все по-топло, за разлика от зимната пилешка супа, в която слагаме повече въглехидрати, дали ще бъдат картофи, дали ще бъде фиде. Тук идеята ми е да я направя малко по-различна. Хем ще има повече лимонов вкус, ще бъде по-кисела, по-ароматна. Хем ще сложа по-леки неща вътре, а пък избора на въглехидрат е изцяло във вашите ръце. Каквото ви харесва. Всъщност, не е задължително да слагате въглехидрат вътре. Можете да я направите по-лека, именно за това време на годината. Било то с малко фиде, ориз, картоф или някаква дребна паста. А пък ако имате достатъчно зеленчуци и достатъчно месо, ви препоръчвам дори да не слагате въглехидрати. Запържвам кромида, за да хване леко златист загар за вкус и вътре ще сложа 2-3 стръка нарязано селари на купчета. Моите зеленчуци в супата ще бъдат много, много леки. Както виждате, нямам целина, нямам морков. Морков сложих в началото за аромат в супата, но тук като структура няма да присъства. Селарито от друга страна придава сходен аромат и много голяма свежест. И тъй като времето ни е доста скъпо и все не стига, именно такава супа, когато нямате въглехидрати вътре и по-малко кореноплодни зеленчуци, можете да я сготвите за два пъти по-кратко време, тъй като селарито и броколите се готвят буквално за 10 минути. Леко карамелизиран кромит лук, няма нужда от повече. Слагам селарито, леко разбърквам и през това време ще си приготвя
броколите. Имам около 300 грама. Нарязвам си малко и стеблата, защото са по-твърди. Розичките ги правя ето на такива по-малки. Имайте предвид, че броколите ще се сготвят за по-малко от 10 минути и така нарязани ще им трябва много малко време. Затова ви препоръчвам да ги сложите в по-късен етап. В супата не е нужно да ги запържвате и да правите каквото и да било. Когато вече тук всичко се е запържило, наливам бульон. Слагам вътре около 60-70 грама паста орзо или крисараки, както казват братята гърци. Идеална е за супи. Дребна паста. Изберете такава, която е буквално дребна. Не правим минестроне с пене вътре, ами имитираме ориза в случая. Затова преценете колко и да сложите. Ако желаете да е по-гъста и питателна, сложете 120 грама. Аз лично ще сложа около 60-70 грама. На тази паста и трябва около 12 минути варене. Аз ще оставя да поври не повече от 10 минути, защото когато спра котлона, има достатъчна топлина, за да се дозготви. Прибавям вътре и парченцата пилешко. Малко смлян черен пипер, защото и отива. Сол на вкус. И оставям да закъкри. След 5 минути след като заври, ще сложа броколите и ще оставя да ври още 5-6 минутки. Така, супата е готова. Спомняте си, че в началото в бульона сложих дръжките на магданоз и кориандър. Сега съм си взел свежата част от няколко стръка, пак от двете ароматни билки. Нарязвам наситно и когато вече съм отстранил съда от котлона, ги слагам вътре, за да са в най-свежия си вид. И тъй като лятото е все по-наближаващо, все пак казахме, че тази супа ще бъде лимонова. Тук съм си приготвил 1-2 добре измити лимона. Когато сложите в чинията, ви препоръчвам да вземете малко кората на единия лимон и малко от сока, за да са по същия начин максимално ароматни, сложени в последния момент. Пастата е добре сготвена, продължава да се напомпва с бульона. Вижте какви цветове се получиха. Слагам малко ето така от лимоновата кора. Няколко капки джус или лимонов сок. Това беше моята лимонова свежа пилешка супа. Малко по-различна от това, което сме свикнали да похапваме, но ви уверявам, много вкусна, лека и приятна е. Опитайте. От мен толкова.
Днес ще представя за вас един много интересен десерт. Казва се нуга. Какво представлява нугата? Ако трябва да го опиша по най-простия кулинарен език, нещо, което е между маршмело, между халва, между фъдж, сега ще видите как се приготвя. Този вид десерт, ако мога така да го нарека, датира от 10 век, а именно в Багдад. Това са най-ранните данни за неговото създаване. Впоследствие 15 век става много популярен в Италия и в Испания, където носи името Торону. Даже има и такъв фестивал. А за първи път се смята, че е приготвен в Италия на кралска вечеря като един хубав изискан десерт. Вече към 17 век е популярен в Франция, съответно в Европа и става все по-популярен по света към днешна дата. Първото нещо, с което ще започнем, е направата на един захарен сироп. Този десерт изисква малко повече внимание, малко повече техника, затова имам и този планетарен миксер. Без него ще ви е малко трудно, но пък ако имате втори човек в кухнята, ще бъде по-лесничко, защото захарния сироп трябва да започне да се добавя към избити белтъци на принципа на италиански меренг, когато достигне определена температура. В случая аз съм приготвила много пъти италиански меренг, както и захарен сироп, но ако вие не сте го приготвили, по-добре ползвате захарен термометър вкъщи. Температурата на сиропа трябва да е 135 градуса. В случая аз ще го наблюдавам и ще ви обясня кога точно с просто око можем да разберем. Виждате, изсипах захарта в тигана, сега ще добавя вода до степен само да се увлажни захарта и отиваме на котлона. Помнете, че тук все пак приготвяме захарен сироп, не карамел. Температурата трябва да е по-ниска, съответно да сме по-търпеливи. Това, което прави нугата един вид еластична и горе-долу със структура на фъдж, е меда, който ние ще добавим. Става и с глюкоза, едно и също е, но тъй като меда има по-висока точка на горене, затова не го слагаме в самото начало. Ще изчакаме сиропа да стане на 135 градуса, след което добавяме меда, готвим до 145 градуса. Тук е момента, в който ви казах, че ви трябва помощник, защото докато аз чакам този захарен сироп да се приготви, отивам към миксера, за да си добавя белтъците и захарта. На това количество захар, което използвам около 400 грама, ще добавя 3 белтъка директно в купата на планетарния миксер. Знаете, че когато избиваме какъвто и да било вид меренг, не трябва да имаме дори капка от жълтъците, за да има резултат. Тази нуга, която аз ще приготвя, ще е с шамфа стък, сушени червени боровинки и маршмело. Това е и от нещата, с които е характерен именно този десерт. Вътре има сушени плодове, ядки, общо взето каквото искаме добавяме. Все пак това е вид десерт, който е малка хапка, наситена на сладост, по-скоро като бомбон, като нещо, което просто да завършим вечерта, не точно като парче торт. Добавила съм белтъците, изчаквам температурата на захарния сироп. Тук съм си приготвила още съвсем мъничко захар, която да добавя в началото при избиването на белтъците. И този момент, в който ви е необходима помощ на друг човек или планетарния миксер, когато достигнем температурата на захарния сироп и меда, започваме да разбиваме белтъците едновременно. Когато се образува пяна на тънка струйка, ще добавим сиропа. Виждате как захарният сироп стана хомогенен. Когато балончетата намалеят, това означава, че сме около 118 градуса, което е оптималната температура за направата на италиански меренг. Изчаквам още съвсем мъничко, за да съм сигурна, че дигаме 10 градуса нагоре, защото температурата, на която трябва да прибавяме да е около 135 градуса. Когато балончетата се успокояват, това означава, че е все по-горещо и по-горещо. Това е момента, в който сипвам меда вътре. Разбърквам да стане хомогенно. На същата ниска температура оставям тази смес да се дозготви за няколко секунди и веднага се прехвърлям към планетарния миксер, където започвам да избивам белтъците.
Когато белтъците и захарта са станали на една идея лека пяна, започваме на много тънка струйка да добавяме към сместа, без да спираме да бъркаме. Видяхте, че добавих всичкия сироп към белтъците. Тогава, когато е готово, можем да разберем, когато купата на миксера е студена. Това е момента, в който ще започнем да добавям и съставките, които ще са вътре в пълнежа на тази нуга. Ето така, горе-долу изглежда готовата смес. И за да ми е още по-лесно, добавям и сушените червени боровинки. Тук маршмелото, тъй като ще го оставя на по-едри парчета, с идеята, когато го разрежа, да се вижда неговия красив цвят и структура, то ще е на края на ръка. Шамфа стък. Разбърквам още няколко секунди, колкото да се хомогенизира, да се разпределят правилно съставките. Щях да пропусна за мъничко портокаловата кора, която да даде малко свежест на тази нуга. Мъничко от портокаловата кора и разбъркваме. Както казах, маршмелото добавям накрая на цели парченца. Оставям настрани за секунда и начина, по който ще стягам тази нуга е между два листа хартия. Когато сместа е напълно изстине, ще придобие точно онази структура, за която ви говоря, между хълва, фъдж и маршмело. Виждате как изглежда на този етап. Вкъщи всички сте приготвили целувки. Нещо подобно се стремим да получим. Но в този си вариант няма да сушим този десерт, а ще стяга на студено. Покривам сместа с друг лист хартия за печене. Притискам съвсем лекичко и за да придам равномерна форма с тази точилка минавам, но наистина много леко, без да притискам. Идеята не е да постигнем тънка структура, по-скоро дебели купчета, от които след това да изрежем нещо като бомбони. Има много варианти как да разрежете нугата вкъщи. Било то в нож потопен с пудра захар, нож потопен в нишесте или както на мен ми е най-лесно, именно с олио. Представих ви нуга с шамфа стък, сушени боровинки и маршмело. Пригответе го вкъщи, за да доставите на всеки една мъничка хапка сладост. До скоро и до нови срещи! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.